Светлината на взаимодействие между минало и настояще, глобализация и локално развитие, икономическите и политически видове, друг видове натиск. Държавните институции с активната подкрепа на всички ангажирани лица полагат усилията да се съхрани и популяризира културното наследство. Традиционно политиките се уповават на съществуващото и приложимо в практиката законодателство, което е подкрепено от конкретни действия, намиращи своето изражение в разработени стратегически планове, които имат дългосрочен, средносрочен и краткосрочен характер. На базата на различен тип проучвания се осъществяват и процесите по идентификация, реставрация, консервация, експониране на различното културно наследство. Всичко това показва, че в практиката разработените политики могат и реално да се реализират. Те се реализират най-вече посредством две основни културни институции у нас – библиотечната и музейната мрежа. Подкрепени от научната сфера, те работят именно в тази посока, насочена към опазване, съхраняване и популяризиране на културното ни наследство. В този случай и взаимодействието между тях се явява от съществено значение. В контекста на всичко казано до тук, от значение се явява и още един съществен проблем, който в последните години изпъква с особена острота и пред който библиотечната и музейната мрежа са изправени. Това е проблем, който е част от политиките за опазване и популяризиране на културното наследство, съхраняваща се в тези два културни института и по-настоящем изисква, освен етапите на негово проучване и съхраняване, то да бъде и във фокуса и на вниманието на цялото информационно общество. Информацията за значимостта на наличното наследство, за неговата същност и роля за присъствието му в ежедневието на съвременния човек са обект не само на дискусии между професионалисти, но се пренасят изцяло и в публичното пространство. Процесите по дигитализация са един свързващ елемент между отделните библиотеки и музеи, защото именно в тези две институции се съхранява огромното по своя характер и културно мащаб културно наследство, което следва да бъде представено и достъпно за ползване в най-широк мащаб и от всички заинтересовани лица. В същото време, то се явява и своеобразен отговор на нашествието и настъплението на все по-глобалната унификация при представяне на някои елементи на културното наследство, на която всички ние сме свидетели. Ето защо дискусиите в тази посока следва не само да се насърчават, но и да се пораждат нови такива, като посоките и темите останат с отворен характер и в този случай именно и настоящата конференция е в отговор на това, тази необходимост. Тук ще цитирам и един изследовател, колега от Уилямс Колидж в Масачузетс, САЩ, Майкъл Браун, който в едно свое изследване, посветено на тази проблематика, посочва, че човечеството е изправено и пред опасността не само от непредсказуемо количество, съдържание и качество на многото и най-различни по характер информационни потоци. Често в тях обаче въпросът е свързан с проблематиката по идентифициране на отделните елементи на културно наследство и неговата защита, както и на местата, в които то се съхраняват, биват поставени в нееднозначна светлина. И не случайно се акцентира именно върху вниманието да се насочи, т.е. вниманието да се насочи именно върху тези елементи, определени като рискови и застрашени, поради което те същите се нуждаят от специална протекция на опазване и съхраняване. И в конкретния случай, какви са мерките и по-скоро стъпките на Министерството на културата по посока насочване и обединяване усилията на всички заинтересовани страни по посока съхраняване, експониране и представяне на културното ни наследство в неговата пълнота. В своята политика на национално и международно ниво, Министерството на културата извежда като един от основните си приоритети този насочен именно към опазване и популяризиране на народното като част от общото европейско и световно културно наследство. В този контекст приоритета се поставя и върху виждането за необходимостта от актуални анализи и оценки на предприетите вече мерки, както и от развитие на нови форми и политики. Това е свързано с осъществяване на непрекъснат мониторинг спрямо извършващите се културни процеси и актуализация на заложените цели. Постигането ми изисква подкрепа на национално и международно ниво на стратегически значими инициативи, които са насочени към опазване и насърчаване на културното наследство, на културно многообразие, на творческата мобилност и защита на интелектуалната собственост в областта на културата, на развитието на основните културни институции, съхраняващи културните ни ценности, библиотеки, музеи, художествени галерии, а не на последно място и народните читалища. Какво конкретно се прави, за да може този приоритет да бъде реализиран? На първо място това е направата на актуални анализи и оценки на предприетите вече мерки, както и развитие на нови форми и политики.
предприемане на конкретни стъпки, насочени към съхраняване на националната идентичност и опазване на културно наследство и историческа памет, създаване на условия за увеличаване капацитета на всички направления в културата като фактори за устойчиво развитие, насърчаване и активно взаимодействие между отделните институции от културния сектор в посока опазване и популяризиране на общото ни културно наследство, разработване на ефективен механизъм за финансиране на дейности на културните институти и изкуствата от държавните и общинските бюджети, както и привличане на алтернативни източници и форми на финансиране. Усъвършенстване на съществуващата нормативна база в областта на културата и културните институти. Дигитализация на културно и културното съдържание. Създаване на условия за разгръщане на потенциала на българските творци и тяхното представяне както пред родна, така и чужда публика. Популяризиране на българската култура в чужбина и международното сътрудничество. Създаване на среда, която да насърчава и закрива културното многообразие и творчество. За да се изпълни всичко това обаче, е необходимо да се осъществи координация между централната и местната власт, както и между отделните културни институти в сферата на музейната и библиотечната дейност на национално, регионално, местно ниво. Министерството на културата като част от общото управление на страната осъществява активни взаимодействия при провеждане на културната политика на национално ниво с всички държавни и общински органи на управление. В тази посока базисен е и документа, който всъщност е законодателен, а това е Законът за закрила и развитие на културата, който ясно и точно разписва отделните нива на отговорност във вида на културните институти, тяхната дейност и задължения. Законът регламентира също така правния статут на културните организации, отделните видове културни институти, а именно те са държавни, общински, частни и със смесено участие. Комуникацията между отделните администрации, както и процесът, при който се разменят информация не само на административни, но и на експертни мнения, е необходимо за да се спомогне за мултиплициране на добър опит, насочен към реализиране на общите цели. Съществен елемент се появява и всички може би ще попитат къде е финансирането на дейностите, осъществявани от отделните културни институти. През последните години финансирането на културните дейности на основните ни институти, библиотеки и музеи се извършва както от държавата и общините, така и от конкретни дейности на самите организации. Тук се прилагат принципите на споделените от държавата с общините отговорности, които са продиктовани от възприятото виждане за децентрализация и насърчаване на ефективността на работа. Все още е застъпено преди всичко държавното бюджетно финансиране. Правните отношения в областта на дарителството и меценатството са утвърдени посредством създаване на различни фондове и в случая държавен национален фонд, а именно Национален фонд култура. И в двата типа организации се прилага еднакъв подход, като финансирането имаме по системата субсидирана бройка и стандарт за издръжка на тази субсидирана бройка. В допълнение се представят и средства за така наречените закрити площи. В момента усилията са насочени към завишаване на стандартите в двата им показателя, както и към разширяване обхвата на културните институти, които са включени в тази схема на финансиране. Това оказва пряко въздействие и влияние върху цялостното развитие на културните процеси в страната. Също така се насърчава и финансирането на творчески проекти, което се основава на равнопоставеност на субектите, които кандидатстват независимо от формата на собствеността им. В международен план Министерството на културата активно работи с редица чуждестранни културни институти, които работят на територията на нашата страна, между които изпъкват Британския съвет, Френският институт, Гьоте институт и Институт Сервантес. Политиката по опазване на културното наследство е обвързана с редица стратегически документи на национално и международно ниво, между които по-важните са Стратегията за развитие на Европа 2020, документа Териториален дневен ред на Европейския съюз 2020, препоръката на ЮНЕСКО за историческият градски пейзаж, препоръката отново на ЮНЕСКО относно опазване и популяризиране на музеите и музейните колекции, тяхното многообразие и роля в обществото, която е приета още на 38-та генерална конференция на ЮНЕСКО през 2015 година. Препоръките за опазване и съхраняване на движещите се изображения, застъпващи генерирания принцип, че всички движещи се изображения, създадени от национално производство, трябва да се разглеждат от страните членки като интегрална част на тяхното културно наследство и още много други документи. С няколко думи, съвсем в кратък вид, ще ви насоча към стратегическите приоритети, които Министерството на културата определя по отношение развитие на библиотечната и музейната мрежа в страната. Всички те са насочени към постигане на главната цел – опазване на културното наследство, даване възможност всички граждани да се докоснат до него, както и предоставяне на информация и обслужване на населението. Сферата и развитието на мрежата от обществени библиотеки. Основен приоритет за развитието на обществените библиотеки е свързан с утвърждаването на тяхното
място и роля, превръщането им в център на местната общност за информация, знания, творчество и социално включване, пространството за учене, култура и социална комуникация. Тук е важно да се посочи, че е необходимо да се извърши реформиране с цел изграждане на устойчива инфраструктура на мрежата от обществените библиотеки в страната. Необходимо е приоритетно обществените библиотеки да се развият като съвременни центрове за предоставяне на висококачествени услуги и програми за гражданите. Тук е важно да се работи по посока на насърчаване на четенето и формиране на навици за четене и култура, на четенето посредством предоставяне на достъпа на гражданите от ранни години до зряла възраст, до разнообразни издания в печатен и електронен формат, бази с данни и разнообразни информационни източници. От значение се явява и насърчаване на обучението за придобиване на нов вид грамотност, било то информационна, медийна или културна, както и основни компетентности, необходими в съвременния ни век. Библиотеките следва да работят за дигитализиране на съдържанието с цел разпространение, популяризиране и достъп до обектите на писменото движимо културно наследство, създаване на условия за трайно архивиране на дигиталните обекти, подкрепа за участие на българските дигитални библиотеки в европейски и международни библиотеки и портали. Създаване на портал Българска дигитална библиотека, който в момента се разработва по един проект, организиране на експозиции от оригинални и дигитални изложби за страната и чужбина, включително изложби, които комбинират паметници от различни европейски държави. Библиотеките да предоставят достъп и до услуги в електронното управление, включително помощ и обучение на граждани относно ползването на административните електронни услуги. В сферата на развитието на музейната мрежа, основният приоритет е насочен към опазване и социализация на културното наследство в разкриването му като фактор за устойчиво развитие, идентичност и културен диалог. За постигане на този приоритет е важно да се насърчава въвеждането на съвременни модели за проучване, опазване, представяне и ревитализиране на недвижимото културно наследство. Осъществяването на тази основна цел изисква прилагане на интегриран подход за по-добра междуинституционална комуникация и координация между всички участници в процесите по опазване. Принципът на интегрирания подход, при който наследството се разглежда в своя физически и културен контекст, осигурява неговото съхранение и представяне в среда, която то е създадено, повишава нейните качества и следва да бъде вземано под внимание при други секторни политики и по-специално в областта на околната среда, териториалното устройство и туризма. Грижата за недвижимото културно наследство, дейностите по неговото проучване, поддържане и опазване, включването му в туристически маршрути и продукти, устойчивото и ефективно използване и изявяването на неговите специфични стойности имат и съществен принос за икономическото и социално развитие на регионите. Необходимо да съществи прилагането на съвременни модели за опазване и най-вече за управление на недвижимото културно наследство в съответствие с европейските практики и осигуряване на превентивна защита. В заключение искам само да отбележа, че всички тези действия могат да се реализират единствено посредством активното партньорство между различните заинтересовани страни. Особено това е важно на регионално и на местно ниво. Спецификата на отделните културни институции, условията на развитие, наличните ресурси и капацитет е нужно да бъдат вземани в предвид, като това ще подпомогне и цялостния процес по опазване, съхраняване и популяризиране на културното ни наследство, както и развитие на мрежата от обществени библиотеки и музеи.